Хора, отдавна не е имало епизод в канала и най-накрая ще снимаме. Така, нека да видиме. Хора, аз мисля да играем Car Park Multiplayer 2. Хора, очаквайте, скоро може да има епизод на Mount Basel. Една игра, която играя. Може и да ви хареса и на вас. Хора, отдавна съм снимал и сега ще ви покажа колко коли имам. Не са много, ама пак са развити все пак. Горе-долу. Така. Така. Хора, сега ще играеме. Хора, сега ще играеме с тази. Тази. Няма да видя само на коя съм. Да, на тази съм. Окей, давайте! Сега почваме. Почваме да играем. Чакаме. Мале, хора, нямате си на идея. Гледайте какво прави. Хора, гледайте. Направо гледайте. 3, 2, 1. Уей! Направо, ако усиля, ще чуете как свири. Ай, малко ще усиля. Чувайте! Чуйте се, гледайте. Хора, чухте ли какво прави, брат? Направо ги убива. Гледайте какво прави, бе, ти утли си. Така. Като цяло, окей. Хора, искате ли да отидем да вземем доджа? Сега ще отидем да вземем доджа и него да го чуете какво прави. Мале, ако им и си вика, ще ви дам да чуете какво прави. Направо ги пука яко, човек. Ама този даже стана по-бърз от доджа, човек, този голф. Направо ги убива. Така, хора. Чакайте малко. Сега първо да я паркираме нашата количка, бейби. Казах да я паркираме. Майко. Чакай сега. Направо ги убива, хора. Направо ги убива, казвам ви. Загасяме. Пускаме ръчна. Излизаме. Ой. Заключваме я. Отиваме при доджа. Гледайте, хора. Вижте как съм го направила. Виж какви знаменца има тук. Мале. Също сега дойда какво са ми изпитанията, бе. Хора, няма ги минавам тези изпитания сега. Така че. Извинявам се, ако чувате и на музика. Звънат и на майка ми. На майка ми. Мале, хора, нямате си на идея какво прави този додж. Сега като излезем от гаража. Не обръщайте внимание, че му свети чека. Това не е проблем. Така, хора. Хора. Сега искам да го чуете. Чуйте какво прави. Чуйте. Гледайте. Чувате ли как свири човек? Гледайте. Мале, хора, видяхте ли какво става, бе, човек? Ти отли си. Право ги убивам. Давай. Така. Къде бе, братко мой, къде? Така.
Направо просто ги убиваме, бе, брат. Просто ги къртим. Ей, чакай, бе, братко мой, чакай. Дуре. Така, хора. Гледайте какво прави. Ау, направо ги кърти. Така, хора, отивам да ви покажа и свика. И мисля, че ще приключваме. Все още не съм ви казал, ако ви хареса клипа, ударете един лайк и се абонирайте, така аз много ми помагате. Ще ви бъда много благодарен. Така. Нека да направим, хора, 100 абоната. Ще ви бъда много благодарен. Моля ви се. Така. Давай. Чакам да го отвори гаража, брат. Чакам да ми отвори гаража. Хора, тая кола няма да ви... Приората няма да ви... Може и приората да ви покажа. Искате ли, хора? Искате ли приората? Ай, приората ще ви покажем. Направо ще ги избиме. Хора, ще ви покажа и приората. Айде, кой да ви правя. Тъс няма да я показвам, защото е ужасна. Така. Отключи, бе. Загаси. И чак сега се ключи. Така, хора, отиваме до приората. Качваме се в нея. Няма да видим вътре, имаше ли салон тя. Хора, няма да караме отвътре, явно. Хора, вижте, тя е мануал. Тя е с такава... Значи искам само да я чуете, хора. Само искам. Хора, ето ми направо. Не мога да го държим пътя. Гледай, аз не мога да тръгна, бе. Хора, аз не мога да тръгна. Не мога да тръгна, аз ви казвам, гледайте какво става. Майка му да е, бе. Ти утля се. Хора, приората... Сега ще ви изкарам, само да я пробваме, защото тя много върти гуми, брат. Ти утля си. Тя много върти просто. Просто много върти, брат. Гледайте какво прави. А искате ли сега да ви покажа на трета какво прави? Направо ще ги убива. Чакайте да отидем на главната. Така, хора. Тей, от тука. Хора, сега чуйте какво прави на трета. Ще усиля малко да чувате. Чуйте направо. Сега гледайте. Превключвам. Стой. Превключвам и тръгвам. 3, 2, 1. Хора, чухте ли какво прави тя? Гледайте, 154 на втора. А сега искате ли да ви пусна на трета, на четвърта по-скоро? Гледайте. Чакайте, хора, чакайте, че малко. Гледайте. на четвърта. И хора, това мисля да бъде от днешния клип. Отдавна се снимал. Така, хора. И абонирайте се. Харесайте клипа.
Ако ви хареса все пак, ето е проверката. Оп. Гледайте какво прави. И абонирайте се, харесайте клипа и до нови срещи. Чао!